Страхотно много се радвам, че всички уважихте да присъствате на днешния ден. Това е един много важен ден от живота на моя, така и на жена ми, за нашия син. Искам на първо място да благодаря на Господ Бог, че е съществил всичко това и с Негова воля на всички събрани и хапно пиваме, се веселим. Също така искам да обърна огромно внимание на факта, че има едни хора, които вече не са сред нас и на които съм голям дължник. Това са баба ми и дядо ми. Много от вас ги познават. Това са баба ми Зина и дядо ми Митко, които сме отраснали при тях с брат ми Михаил. И страхотно много съжалявам, че не мога да присъствам на днешния ден. И заради това моля, ще помоля всички присъстващи, наистина всички присъстващи, да станат и да ги уважим с едноминутно мълчание. Така, също така искам да изкажа безкрайните си благодарности към Добри, Мария и Крис, които се съгласиха да бъдат наши кръстници на днешния ден и са изминали толкова много километри и сигурно са похарчили доста да присъстват на след днешния ден. И искрено много им благодаря и безкрайно много ги обичам и те са част от нашето семейство. Това е ясно на тях. На много от вас не ви е ясно, но ние си живеем отдавна с тях, като те са ни като брат и сестра вече в нашето семейство. Говоря съвсем искрено. Това е ми на сърцето и го казвам. Така, искам да изкажа безкрайните си благодарности също към майките ни и бащите ни, както моя баща, моята майка, така и бащата на жена ми и майката на жена ми, че винаги на подкрепят, независимо в каква нужда сме спадали, или било хубаво или лошо, винаги са били зад нас. И безкрайно много ги обичаме, наистина, и сме горди да бъдем тяхни деца. Много горди сме да бъдем тяхни деца. И още повече благодарим на тия наши родители, че са ни създали такива прекрасни братя и сестри, като брат ми Михаил, няма да ги изброявам. Значи имаме Лена и Симо, и Наско, Диан, Митко, Марко. Абсолютно всичките ми братя, много му обичам, наистина много му обичам. Също говоря от името на жена ми. И знам, че живота с вас е много по-лесен, защото знам, че винаги сте готови за нас. И сме 3000 пъти по-силни от всичките ни прилежия, които изпитваме през живота си. И така, още веднъж искам да благодаря на всички гости, наистина, че са решили да празнуват днешния ден с нас. Много им благодарим. Съжаляваме, че в делничен ден, обаче все пак сме решили на нашия рождения ден на сина ни да му отпразнуваме празника ден. И така, искам да кажа няколко думи към сина си, който сега няма да разбере, но като порасне и го чуи това в камерата, може би ще знае за какво става дума. Трябва да го чета, защото го знам на Исус. Мили сине Кевин, измина точно една година от деня, в който майка ти казва в 6 часа сутринта: "Ого, Боби, май ми стече водата." Извинявам се. И точно след няколко часа асистирах вече на акушерката в болницата, защото присъствах на раждането на сина ми, както и майка ми, брат ми беше нежен вътре, чакаше. Точно в 13:30 часа 53 см беше дълъг сине и 3 кг 450 грама. Едва дочакахме този миг, нямахме вече никакво търпение да те видим. И не само ние с майка ти, а всички останали твоите баби и дядовци, Ели и Чичовци и приятелите. Ти донесе много щастие и любов в семейството ни. И ти пожелаваме от все сърце да живееш едно прилично, изпълнено с усмивки, игри и приключения детство. Пожелаваме ти да изживееш един дълъг живот, да стигнеш и цифрен рожден ден. От все сърце ти пожелая, сине мой. Още нещо.